Система за дълготрайна хидроизолация на покриви. Етап 1. Демонтаж и подготовка. Проектът стартира с премахване на съществуващата ламаринена обшивка и нейното контролирано сваляне. Последващата замазка на цялата покривна площ осигури гладка и устойчива основа. Етап 2. Третиране на критични зони. Извършихме прецизна изолация и измазване на всички комини, което е ключов фактор за предотвратяване на течове в най-уязвимите точки. Етап 3. Системна хидроизолация. Покривът беше обработен с битумен грунт за максимална адхезия. След това положихме 2 слоя от доказана, висококачествена хидроизолационна мембрана, гарантираща пълна водонепропускливост и дълъг живот на покривната конструкция. Етап 4. Водоотвеждане. За финал монтирахме нов надежден улук и инсталирахме нови водосточни тръби, осигурявайки ефективно и безпроблемно отвеждане на дъждовната вода. Заключение. Инвестиция в спокойствие и сигурност